Здравейте! Това видео го правя, за да говоря за заточване на камъни на ScanDiscos, но всъщност може да се води и заявка за дейност, за някакво обращение към бъдещите ми клиенти. За да бъде всичко както трябва, съм направил 6 еднакви острията от 3 различни стомани, 2 по 2, Бекут 440B и D2, с еднакъв скос, еднаква форма, копирано е от малкото томи на Юка Ханкала формата. Докарал съм ги почти еднакви, с еднакви скосове, с еднакъв ъгъл всичките. Всичките са термообработени от мене, както е по-тефтер. И след край на гринденето и след закаляване заточването, накрая ги минах, заради което прави това видео, на всичките тия камъни. Като се почне от 1, 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 3, 3, 4 и 5. Последният камък е една, както му викаме в Белгия, един критски камък, хубав стар, който беше само колкото да махне косъм накрая, да се види, защото те трябва да са остри. Аз след малко ще ги пусна на шесторния гъдъл да се види как режат листа хартия. И тук има още един-два странични, с които съм заглаждал камъните. Това е сега, всъщност следва тия дни ще се организирам, имам уговорка колеги да ми направят един професионален тест за износоустойчивост на тия 6 острията, понеже те са по 2, защото има разлика на всяка двойка има разлика в термообработката. И след като направя тестовете, ще публикуваме, така да се каже, резултатите. Но предварително искам да кажа, че тия резултати няма да важат за тия 3 стомани въобще, а ще важат само единствено за тия стомани плавки, които са при мене, които аз съм обработил, аз съм термообработил най-вече, аз съм заточил на гриндер, за да се знае какво съм направил, защото знам какво съм направил. Да, искам да кажа предварително, че резултатите не могат да се абсолютизират. Ами това е, ще видим какво ще излезе.